резултатите говорат всичко. Благодарим на всички, кои са дали поддршка, од Вусирот, където беше много големо мнозинство, па све до при вас у Димиторет, където сме много, много задоволни. Тие 300 колко са гласа тамо при вас, са ни като злато. И мисля, че нашата кандидатка Славица од Стари Брод даде голем допринос и нашето гостуване при вас даде исто голем допринос, нашата мирна реч, където казахме, че искаме да сме заедно и че имаме хора и од други места на нашата листа. И благодарим на всички димитрограждани, които не дадоха гласа, благодарим на всички хора, които и у Ниш дадоха много гласове, и у Лесковец, и у Вранја, и насекаде. Белград даде много јако, очаквали сме да ќе да добиеме, сигурен сам, но убеден сам, че е могло още по-добро. Ние и понататък искаме да сме заедно, ние ще отвориме вратите на комисии и на други тела, които ги има и на Цариброчане, и на всички къде и да ги има. Ние имаме човек и от Ниш, и от Вранја. Значи, нашата листичка беше една листичка, което название хубаво си казва, това сме ние. Значи, къде и да сме, дали в Димитрово, дали в Босира, дали в Ниш, това сме ние. И още веднъж на всеки един, който ни дал гласа, голем наклон, и вратите на Бостирът са отворени за всички вас, а и ние двам, че чакаме да дойдеме в Димитрорът, понеже нашето гостуване на мен и на Стефана в Димитрорът, заедно с Славица и с нейни роднини приятели, които там опехме, усетихме една хубава усмивка, хубави думи, че трябва по-често да бъдеме при вас. И че имаме 12% сега показа поддръжка при вас, това не е малко. Това е една голяма надежда, че бъдеще ще имаме много повече. Голем поздрав на всички вас. Очакваме да дойдете при нас.